Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Здравейте всички от мен, аз съм Гатака. Добре дошли в 8-я епизод или 7-я епизод. 7-я епизод. 7-я епизод на Cuphead. Уважаеми зрители, почваме 2017, продължаваме 2018, няма какво да стане. Супер много хора питаха какво става с Cuphead. Не е лесно толкова красиви мъже да се съберат на едно място често. Това е отговор. Капа 1, 2, 3. Къде отиваме тук? 3, 2, 1, ми не знам. Test your work. А ти искаш и тук по-рано влиза. Е, ти пробва ли? Да. Добре, айде. Айде. Ама това според мен е... Това ми изглежда като... Айде. Шефа на мафията. Това обаче виж, че няма трудност, значи е такова. Лесно. Не, само лесно, не е. Лесно, да. Test your work казино ли е? Айде, разбавам. Добре, бе. Какво е това, бе? В смисъл ние... А, явно тук продължаваме с нивата. Тоест нещо трябва, чакай, аз трябва да натискам. Да се стъпсам. Трябва да ми всичките. Трябва да минем всичко, стигаме тук ли? Трябва да имаме всичките договори, за да влезнем тук. Това е шефа, баци. Ясно. Това е финалната права. Това е финал. Виж го, чакай. И аз се върни малко тук пак да светне светлините. Виж какво чули? Ами виж какви светлини има горе. Виж какво е сцепено. А тук е тази врата, верно? Не. Еми няма, връщаме се, събираме договори. Къде имаме още да ги събираме тия договори? Добър въпрос. Инкуел. Така ли ще е това? Добре, влака го минахме. Да. Тук има флакче. Корба сме го минали. Ето това... пичага кога е тук. Тук нещо... Ето пичага нещо иска. I'm so steamed. Не, той иска си говорим само. Добре, виж тук някакси наляво да отиде от някъде отдолу. Ето тук, а не, road closed. Ще си някакси трябва дома тук, ама как? А добре, това не ми издържа познато между. Ето, тук не ми е познат изобщо. Какъв то? Виличко. Става, Виличко, какво ми се очи? Пуста! Добре, тук визри съм шо, не? Не. А, ето. Айде, майк. Добре. Абе, къде пише? Сега не искам да умираш. Ай, аз съм... Босне? Да. Аз съм умирал. Какво се правиш? Как стреляш? Ма съм умирал, тази. Какво се абсолютно. Какви сте работи, бе? Я по-спокойно, бе, младеж. Това ме замери с някакви работи. Оти мога ги биме. Да. Ооо, какво става, бе? Ооо, е ли как? Какво правя с това? Не знам, сега какво става. Бомба? Та бомба май не мога да удря, бе. Ооо, и върчат огньове, огньове. Да. Аз умрях, баци. Абе, давай са. Абе, какво става? Чакай, чакай, чакай. Не, умирам. Какво е това, бе? Абе, защото много бързо ескалираха. Не, има някакво око. А ти е капачка. А ти е? Си работи. А ти е работа. А, аз съм горе. Аз съм горе. Ееее. Аз защо реших и аз да дойда горе. Защо, бе? Чакам на инфас. Той казва, сега го минавам, защото... сега го минавам. Сега го минавам. Той е изи даже. Това ниво даже е... Ние нарочно играваме толкова време за загряване. И сега загряваме нашите нива за 10 минути. А добре, а ние колко нива? Я проверете, какви други нива трябва да минеме след това. Как мога да разберем колко нива ни трябва точно? Какво точно става? А мога да последното, не знам. Не знам. Аз нямам никаква представа. Функционираме ли? Явно, бе. А, така. То е изи, бе. Ляга, ляга. Заляга. Е, тук става много прави. Какво се става? Чай, тук се чай. Ево. Няма да умираме тук. И умрях. Казах го и умрях. Аз що съм? Уоу, аз гличнах играта. Защо? Виж. Аз си ли си игра? Да, но не паднах ли отляво? Да, не знам. Аре, мога ли правя вече? Не, не можа. А, сега ще кажа, чакай. Каза. Ляво. Ти сега минаваш между другото тази. Да, момент. Не ще пробвам, къде са призъците? Не знам. Призъка на Джери. Що се двама? А, тия топки, аз не... А, отляво! Да, това беше. А, убив го един. А, но даш. Не, те изчезват, се появяват просто. Да, а, така ли? Да. Но нищо. Е, ма, умира, умират по едно време става един сам.
Ама, да, няма да чакай, кава. Чакай се. Дясно въртле. Не, не, даш не въртле по-сенцко. Оляво. Въртно е. Много е. Пак даш. Бокси, бокси. Гата, че ти го минаваш, братле. Аз дори не ти казах. Оооо! Ева, бе! Том, чао, моето момче. Си чуваме се. Браво, ще ни... Предвидяхме играта ли, бе? Само не сме превъртяли играта. Абе, ако превъртиме сега в момента, какво ще правим след? Само е сега в момента, няма, ще бе. Ще правим социалитинг пицца, бе. Се плюс слабо, ама... Нищо. Нищо. Чай сега, то може би като съберем всички договори, ще да, да каже ето ви 200 лева. Warner. You got the Warner. Добре. Какво сега търсим, къде има другите такива, ли? Той е пират. Не, там аз къде ще си говориш нещо, бе. Ма ние тук започнахме, бе. Да, ние бяхме тук, съм се послушал. Това тук започнах, това не бе. Абе, дали не михме всичко, наистина? Хоме да видим. А, поснурче. Да, хоме да видим, бе. Аз съм е минал, бе. Шоп. Мислиш ли? Не, не знам. Е, тук всичко е минато. Е, тук искахме някъде да отидем, беше забеже затворно, какво беше? Да. Да. А как той... отиваме там всъщност? Оооо. Чак, чак, има нещо. Там, оп. Ела. Да. Чакай, ще там има някакво магистрал. Оп, оп, оооо, чакай, чакай, чакай. Ела тука, мегън танче. Тълна си мисля, че наистина го минава, е. Тук... Рънът гън ли е? Не знам. Кога ще рънът гън? Е, такова дето е... Не е ниво. Да. Кво е това? Сти кирки, бе. Това за мен са такива кирки, бе. Аз мисля, че си седи там. Той е конник без глава. Е. Та игра кукла шарта, бе. Не. Като Ghost Rider са. Тук с Николас Кейдж. Оп. Е. Аз се фейлвах жестоко. О, мага. Осъвност. Ааа! Обажи се в полицията. А тя кирка е неква... Тук съм някъде много далече. Стой мирен. Идвам. Ааа! И сме минали нищо. Дай го по-бавно. Много ентусиазирахме се. Много... Много се ентусиазирахме. А ти знаеш, че тия май си изчезват и са на време май също. Кое? Главите ли? Не, не, не главите. И то преди малко качели не го стреляхме, един изчезна. Ама не, може би не. Може би се стреля. Аре, чупи се, бе. Браво. Абе, ние сме много елегантни, бе. Да. До тук. Да, взех паричка. Чакайте сега тук. Телеграма пращам на гащи. Обаждам се на баба ти. Къде му дари това? Е! Леко. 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 Искам да ви пръсна ушите. Мръсни мумии. Падащи дяволи. Браво. Това реално много бързо умира, ако го отколеш. Да не му даваме да го стреляме. Допусне да умира черно нещо. Сълзата. Сълзата на гащеризона. О, чакай сега. Това ще късемиш нещо. Виж сега, просто го убиват. Просто му пръсвам ухото на това. На този господин му се пръсва ухото. Той може да каниш. Е, той не може, може да се обади по телефона на бал си. Сега то ще... Бъди готов, братле. Сега тук е много забърхан. Готов ли си? Готов съм. Айде. Съжалявам, да, много съм се съсредоточен. Много ясно. И даже... Тук сме много тегави. Тук беше това място, да не? Дишам. Бро! Аз не дишам, знаеш. Аз също не дишам, братле. Какво стана?
Няма ли да свършиш това? Са ти в лакчето, развиш. Просто знам, че са ти в лакчето. О, не, просто минавам нивото. О, браво, машина! Някакъв трол, гнол ще ме преследва, братко мой. Живота. Само го пръсвам. Ще трябваше да вземе още 3 лева. Той ми даде D плюс толкова слаб резултат, никой не ми е дал. Ама резултат, нали? Ама е резултат. Ама е резултат. Ама ги пръсвам. Я да видим сам. О! Ама дали това да ще? Я да видим сам само какво става. Construction area. Опа! Десно ли? Да, само че що не мога. О, е това е ниво вече. Добре. Това какво трябва значи, бос? Това е вече сериозно. Усещам където достигнем 6 часа. О, край. Къвто е лазерен? Вижте извънземния, брат! То лазер май нищо не прави. Да. А да, кое нищо ни прави? Ми всичко друго. Какво правим тук? Аз фермах. Умираме. А това трябва да го ударим, за да спре. А това е, имаше един филм. Железен гигант. Да, знам. Слеер Серак зависи кога точно свършим. Т.е. зависи кога точно стигнем до момента с хапването. Да видиш, че закусваме с тази пица. Защото може да закусваме с тази пица. Реално първо е оферта да умре средата. Защото средата е най-лесна. Май да. Така или иначе. Е! Бро, няма оферта е това умре последно. Да. А, така. Само да е това. Съм на едно кръгло тля. Намирай, каквото ще я стана, само намир. Не бе, няма те набирам, защо. Не, това не... Бях ти ръпи, ай, какво му убива? А топките? Те идоха отдолу някъде. Топките. Ама откъде идоха? От това излизат. От ръцете. Ама нямаше ръце. Имаше бе. Не съм ги видял вече. Брат, очаквах, че това ще се изрежда. Аз умрях, братле. Колко си, да? Колко си жив? Чакай се. Тук е много, трябва много да гледам. Гатач! Ще убиваш го, убиваш го. Убиваш го, убиваш го, братле. Ултимат, ултимат. Той е безкраен, той е бати. Оре! Пица, та е майка! А че има дълокт? А трип даун? Трипто пица. А трипто пица. Уважаеми зрители! Се радва толкова много. Това ще бъде всичко за този епизод на Cuphead, майка, който става точно 2 часа и 5 минути, но вие естествено ще видите само 10 минути от него, защото е супер елегантен. А чай ви, сега ще ни изпиша ли също? Сега чай за мен. Не. А ви колко сме умирали, бе? Ай, отиваме, да видим за краната. Тук някакъв сервис се отвори. Доктор някой. Тук. Ама сега трябва играме тук ли? Чай само да видя. А, не, добре. А, просто мога. Мисля, това беше между другото. Няма повече. А къде беше онова езеро? Ето го. Да. Чеса, готов ли си? Айде. Айде. Throw out your money. 2392 пъти, врач. Уважаеми зрители, обирали сме 2392 пъти от началото на играта. Само. Това за сега е съвсем нови са за сега. Сега ще дойде последния бос. Ако това е последния бос. Но това ще разбереме в следващия епизод на Cuphead. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро с следващия епизод. Чао, чао от нас.